Сигнал е факт. Първи Сумар Бае, 2 на 0 за Локомотив. То той завърши 1 на 1. За него след малко, защото Димо Бакалов влиза в наказателното поле на Славия. Сега подава към Върбаев, който стреля и бележи. 1 на 0 за Локомотив. Много красиво. Траянов. Така Ивайло Димитров ще има доста повече работа в дефензивен план. Ще трябва да помага на Омар Абут. Първи Сумар Баев сега с възможността. 1 на 1. Първи Сумар Баев. Нещата можеха да придобият доста интересно. О, каква ситуация! Димо Бакалов. И 2 на 1. 2 на 1. Страхотен гол на Омар Баев. Норо Маш Бурнамут. Парвизион Умар Боев дарнази тубо повече взарва и жрохо Ацкарт! Гол! Тубдар Тури Дарвоза! Кора Мелуме тусал лил амам, кора тетхалас, вал кора в хедеф лаввал! То се пак Верея прояви характер. Този характер обаче няма никакво значение, защото... Дани Кики центрира. Стенио чисти топката, но тя стига до първи Сумар Баев! Какъв гол! Едното! Бинту, окена търк лиджиза, яни, на кулхан тилакър, масад ме тухвата шекстан, хатира, ала ардия, ала мамия! Ала мамия, вахадъв! За Траянов, той надясно, където е Пламен Крумов. Умар Баев, дали ще стреля таджика? Да, рикошет и гол! 53-та минута, пър... Казах ви, че 6 гола си отбелязаха тези два отбора, когато за последно се изправиха един срещу друг тук на стадиона в парк Лука. Лута и още... ...могат да бъдат Локомотив на статични положения. Първи Сумар Баев се засилва. Ето го центрирането и резултатът е изравнен. 1 на 1. Тялото. И след корнера не се стигна до опасност. Още едно центриране, 1 на 0 за Локомотив. Локомотив Пловдив в момента се бори за достигане на бараж за евротурнирите, но все пак, поглеждайки играта на тима, има някои забележки на дупта. Не успя да се намеси достатъчно добре Стерякис. О, какъв гол на Ара! Трябва да си признаем ситуацията за директно отиграване. Сега грешка в отбраната на Дунав и дали ще бъде фатална тя към Буров. Не. Само че Пернеш за пореден път демонстрира високата си класа. И първата опасност, обаче през второто полувреме на сметката на Локомотива вече. Са вкарвали повече. Този път обаче черно-бялата атака не успява да отбележи. Дали сега? Да! Минутата е 80. Пета се опита да отклони топката към вратата на Иван Караджов. Не му достигна сила. Това е гол, е гол! المنتخب طاجيكستان في هذه اللحظات الان الضربه الحره الملعوبه المرسوله هذه خطوه مرزني много но чита ошибку последнее время на ошибку за последние наверное минуты две вот наконец-то вышли из обороны хорошо бросает Умарбаев Уридию Уридия 1-1 гол ох здорово сейчас Давыдов принял мяч передача на фланг доходит мяч до Умарбаева пас в касание гол забивают казанцы да отлично Yeah.
поединок. Опасный гол забивает футболист Рубина. Умар Баев. Изстрел сега на първи с Умар Баев. Гляха вече още двама, трима. Умар Баев удар от дистанция, спасяване на Георги Гюрба. Ким Буна стига до топката, Ален Ошболт очаква пас. Буна комбинира първи с Умар Баев. Удар право в ръцете на Християн Василев. Той към Петрович. И отново топката достига до Умар Баев. Има пространство да стреля Умар Баев, но твърде слабо изпълнява. Отново те трима централни защитници. Или ще видим нещо по-различно. А тя в позиции черно-белите, когато се защитават, разбира се, те стават с петима души. И до момента единствените пробойни, които... Основна заслуга за него имаше Димитър Илиев заради страхотното си отиграване с асистенцията си, която направи. Елейт Малек бе титуляр тогава. Днес вече изобщо не е част от състава на Верея. Твърде далеч беше от топката Бирсет Карагерен. Намеси се Християн Василев. Танов. Тързиев. Диого Калкампус. Загуби от Умар Баев. Ничев. Минев. Топ на Ботев така и не успява да намери искрата, която да запали страстта и която да накара отбора да заиграе още по-добре. Да не им се даде тази възможност, след като в реванша срещу Мол Види успяха да реализират гол. Гол, който щеше да ги прати в следващата. Имаше проблеми с Глезена и остава на резервната скамейка днес. Аз съм Диан Станчев и ще имам удоволствието да коментирам за вас този матч. Белов. Тръгва сам Янис Карабелов. И намира Иван Минчев. Бе изблъскан в гръб, като че ли Иван Минчев, но няма... Ерик Пучански. Пучански. Косвено от Ерик Пучански и това високо изнесен в половината на съперника отбор на Етер наблюдаваме в тези дебютни. Етер трябва да бъде изострена в нейната финална фаза. Тъкмо това не се случва. Ерик Пучански спрян тук от първи с Умар Баев.